Чакай от начало. Давай. Здравейте, аз съм Георги Лазаров. Тук Soldier Beat, категория скел, квалификация 2. За Варна Тролдаун. Не, ще ми стати. Първа линия, втора линия. Да, настрани, дай. 75 сантиметра. Имаме 20 кг мъжки лоз, зареден с дискове от 10 и 20 кг за първия опит на Жоро. Само да пуснем и самолета режим. Жорка, готов ли си? Имаш 10 секунди и си ти. 5, 4. Супер! Не бързай сега, пускай. Дърпаш. Добре, Жоро. Стегнат. Добре. Хубаво заключи хвата. Да, Жорка. Айде, последна мина. Това е, браво. Няма да прави повече. Имаш много време да почиваш. Жорка, не излиза от кадър, Жоро! Ако не е друго толкова 95 може Не излиза от кадър, И да не е телефона да не пада в 18. Да! Глед се покажи, ще ви знам. Какво става? Ема ти за това правиш такива резултати. Само дали не си ясно. Защото при малките азаржи, не знам си кой. Стигам на спала, на колко на нея. Жорка, че когато име си говорил с жената. Пичове, трябва да ме пустите, защото колко няма да пътува без мен. Имаш време да пиеш нещо. Какво се чакаме? Там ли да пристигнем или ще Там е за... да. Нищо, да, че го сме пъти за женското, за да не кажа, че ме приема. 8-20. Добре. Мога да стане. Аз трябваше да пристигнем. Аз се Саша направя, ако искаш да ни за нея направо. Утре е ден.
Матко, аз не Ще мога ги да... броиш ли Ма ти не или аз? мога ми, аре дай ти, аз съм зад камера. 15 секунди имаш. Не, въжето много му смитат човек да... 10. Вижте кога почне само. 5, 4, 3, 2, 1, ти си фащай. Ай! Две. Три, добре, Жоро, супер. А то уморен трябваш утре да напад. Идеален. Да. 4. Хващате въжето, 40. Ето си брой ми писам. Айде, Жорка, 3 лолока. Добре, връщай. Едно. Добре, връщай. Две. Айде още едно, Жорка, още едно намалеват. Айде, айде още малко. Супер. Супер, супер. Браво. 3. Айде, 60. Ръцете по-близко тялото се дръжат по-бързо. Аре, Жорка, 2 лолока. Добре, връщай. Айде още един бърз. Айде, последен, давай. Супер, връщай. Браво. Айде, ставай, фащай въжето. Айде бързо един лолок, давай, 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 давай. Айде още малко. Добре, връщай. Типаш. Добре. Браво. 8,50. Добре, супер. Къде, за колко време го направи? Пак толкова. По-малко. Няма да има просто по-малко ръка. Сега е момента. Идеален си, имаш много време, почивай. Абе, ти колко кила си направил миналия път, бе? 100 ли? 100 кила си направил тройката, нали? Не бе, не как Това ще ги направим.
Демек си април с котлин с 110 кила. Я да те назобения тип бе. Ей, всички почнахте да зобите от тази зала, мамка. Чувствам конкурентна способен. Как бе, виж как си изпилил? Ема ти си изпили, познак ти лед и да А ти те между изгледа. другото, сега като гледат това клипче, мога да отворим да им кажем, нали, Сашко до година, ако мога да го вземете за състав. Аз тази година трябваше да съм стапа. Това ще ми повърши на скотата, че твоята колежка ме прави 14 кола. Това е за да ме бутат нейните да ходят това пред. Всичко е схема, бе. Това е за по-малко за това. Да, казвам ми. Ето тук само по-ти остава приятел за сега. Сега. Видиме до кога. Ще разберете ли, ама... Аз това съм го отричал. Но това само може да ме мотивира. Няма да ме мотивира. Аз ще стана хобби. Казвам, сега да включа клипа на малко. Видите се дърви цели, че стане последно. Това си много време, бе, човек. Не моли да се да птим. 11 са минали. Имаш Обърни няколко пъти да не изтинеш, да не изтинеш. Мате си лавре, това е само починка. Ако отрежем, че си по-бит иска да преднимам с нея, защото знам, че нещо там. Просто набирне повече. Не да души. Ще бъде. още една минута, Жоро. На 13 ли да почка? Имаш 2 минути, да. На 14 почка. На 14, 6 минути. Да потом колко? Потом колко? Това на камерата ли? Да. Тук вече има вътрешни хубави, не? Абе да се покажем аз на това клип, че Дейка ме вземете мен на Варна. Абе, маркирахте ли си това нещо? Как ще да има маркиране, да вкарат човек с тези цели, с маркиране, кой така? Какво да направя? Тя да те маркирам. Да излъгате са по-малко. Я виж никой. Още една минута, Жоро. Смисъл, това ти е загрявката, после какво ще правим?
Когато си готов. Върш! Третьопата 115. Нали? Скоро става все по-яко. Защото нямаме... Другия път си мислете нещо по-реално. Айде, сигурно! А това си преси колко ако беше? Край. Е, Айде. давай, давай! Нищо, почини Аз си. си въздуха ще го Имаш направя. супер много време. И лапсите си изпусна. Почнали ги? Не, ама сега имаш още 3 минути и половина, така че почивай. Почини хубаво и си стегни ядрото като тръгваш, долу и долу кай. Лак. Николай ти направи. Хът. Слова. Бабо, бързо, Ако искаш ти дам заряд. Питам. сигурно! Айде! Браво! Ема имаме още време, какво го уплътняваме сега? Не, това е. Добре, мога ли да снимам, докато не е изтекло времето, или трябва да чакам тази? Не знам. Добре, Чакай да трябва да го пресни. За какво да им губи времето и на тях? А? За какво да им губи времето и на тях? Жорка забавлява и реферите, докато тече времето. Дай някакъв танц. Само се напиш в Ако искате да ни вземете по еде и 3 минути ни посетите. Няма как да се да освен Не, един път с Николай и... Да, 70 кг вършен се дисквалифицира, да знаеш, това отиваш в 5 това. кила няма да напиваме. По-добре напишеш 65 кг. Боци, Не знам, имаш още минута и 50 секунди. мати не искам да пише Ами беше да се стори до днес. Не, право много. Колко и да съм бях. Само много бързиш. Аз искам една причина 6 и минута вече да не знам какво се случва. И той ви бърза да според мен си много леко ще направиш. Още 1 минута и 10 секунди. Абе, трябва да се приоти вече точно още. Иска повече да дам, ама... Това беше максимум, момчета, съжалявам. До година повече. Ти на колко години си, бе? 70. И 8. Сериозно те питам. Нищо се може да ви. В смисъл, пускаме оферти във Варна. А? Да пуснем офертата във Варна. Да ме вземаш? Не искам жена в моето, да знаеш. 5 секунди. Тихо, край. Разговявай. Човек,
това, което иска да знаеш. Мотан ниски. 5. 2,5, петичка. 10 кг. 10. Това е... 20. Чакай, че много се изтърпва и някак светлината и пада, че не се вижда. Ето. Ето тук, видяхме го. Айде на другата страна.